Здравейте, група! Правя това видео за всички, които са отделили въздушните си отводи, какво би било най-добро за растението като начални грижи. В момента това, което ви показвам, е един въздушен отвод от миналата година и го подготвям за опаковка, това е последния въздушен отвод от миналата година, доста голям. Подготвям го, за да отиде при бъдещия собственик. И така, ето сега да го видите. Малко ми е трудно да въртя растението. Няма така да стане, не се вижда едновременно да го въртя. Нямам помощник, който да върши тази работа в момента. Сега ще ви покажа, ето, бъдещите лимони. При нас в условията, в които ги гледаме, зреят плодовете лимони в втората седмица на декември до януари. Обикновено са озрели и ги отделяме. Исках нещо да кажа, ако не ги отделите, дори да не са супер жълти и вие кажете, чакайте сега да си ги изчакам да станат жълти, така както в магазините, не е така. Може дори да има участъци, които не са толкова жълти, все още бледо-зелени, жълтеникави, но в това време при нашите условия ние ги отделяме. Защо? Защото ако не ги отделите, започва така нареченото вторично зреене. Те започват обратно да стават зелени и ще озреят няколко седмици по-късно, чак в началото на пролетта, но кората вече ще бъде много дебела и вътре плода не е сочен. Така че аз и друг път, когато правя видео, съм обръщала внимание на този въпрос за вторичното зреене. И сега пак исках да го спомена. Така, миналата година, когато съм го отделила от растението майка, от голямото дърво лимон, съм му оставила 5 плода, то се ги изхрани и бяха изядени от нашето семейство, разбира се. Сега това, което видях мисля, че около 7 лимона е вързал, всъщност 7 ги броя, но с тази големина. Иначе има и по-малки, които мисля, че растението може би да отхвърли, защото все още няма достатъчно обем корени, който да поддържа повече плодове. Така че аз правилно съм се ориентирала колко приблизително да оставя миналата година при отделянето, когато е имало много по-малко обем от корени. Сега то вече е започнало да гради нови корени, със сигурност няма да го отварям, но вътре има така. Значи, за толкова голямо дърво, ето вижте какъв обем саксийка съм избрала. Тя е с множество отвори долу. Ето почвата. И сега, другото, което исках да кажа, да не се разсейвам, да забравя нещо важно. Когато правите отводи, исках това да го спомена, то не е било така намалено като обем. Всъщност искам да кажа, че ето от тази страна, от тази, това тук всичко са били клонки. Ето, виждате ли, това са били клони. И аз не ги премахвам преди да правя отвода. Защо не ги премахвам? Защото те спомагат растението да получи един вид. Тук има един баланс всъщност, защото ако прекалите и пак не е добре, но това вече с времето, като правите повече отводи, ще имате правилната преценка. Но тези клони стимулират растението по-бързо да изчерпи запасите, които са в кората. И когато има този пръстен, който се прави, се отделя кората, и тези запаси, които са ето тук в ствола, като хранителни вещества, то ги изчерпва бързо и понеже има мощна корона отгоре, то бърза да компенсира отдолу с направата на нови коренчета.
И след това, когато вече е пуснало коренчета и аз го отделя, аз съм ги махнала, казах това на последното видео, и то вече започва, ето това са нови клончета, ето и тук, то сега вече, след като е отделено и наближава вече година от отделянето му, то вече започва да гради нови клонки. Но ако аз го оставях с пълния си обем клони, това щеше да бъде грешка, защото дори да е образувало нови коренчета, преди отделянето то все още е свързано и въпреки, че е прекъснато лекото, от което черпи хранителни вещества, то все пак успява да придобива някакви хранителни вещества и от клона, тъй като не е отделено. И в един момент, когато вече е отделено, клона е отрязан от майчиното растение и то разчита само на този обем от корени, а не и на двата варианта. Затова ги намалям, за да може то да се справи с тази стресова ситуация. И така, минавам към вече по-конкретните начални грижи относно сега отделените отводи. Предполагам, има хора, които вече сега се отделят, които го правят за първи път или не го правят за първи път, но няма достатъчно опит. И така, значи, почвата, първо какво щях да кажа, почвата, аз ползвам обикновена почва за въздушните отводи, хубаво е да е по-хранителна, обикновена почва с малко торф за въздушните отводи и ето какво внасям, ето слагам стърготини. Между другото, това също го ползвам за субстрат за въздушните отводи с малко торфена почва вътре в него. А ето има и малко, даже като че ли дървени въглища от предната почва, която съм добавила. И така, ето тук има накълцан горски мъх, но има значение също какъв вид горски. Аз вече от години експериментирам и сега няма да влизам в подробности. Исках да кажа, че не всеки става. Някои заблатяват направо почвата, но аз сега няма да влизам в подробности относно тази тема. Ще стане изключително дълъг клипа. Така, това са едри стърготини и малко ситни стърготини, но повечето са едри. Защо повечето са едри? Защото когато са много финната структура, която е почти като прах, тя е изключително плътна, когато се намокри. Докато едрите стърготини поддържат влагата, но те са като миниатюрни люспички. Сега, те са миниатюрни люспички и имат как да го кажем, зърнеста структура или как да се изразя, докато те стърготините, които са като прах, и от тях слагам, но по-малко количество, повече слагам от едрите, мъх и торфена почва и обикновена почва. В такава почва съдя въздушните лимони вече при по-малките растения. При по-големите добавям повече обикновена почва във всичко това, което казах. И така, относно дренажния слой. Относно дренажния слой могат да бъдат 4 варианта, аз ще ви предложа. Ето това, сега е намокрено, един момент. Това е керамзитено топче, това е агроперлит и това е натрошени дървени въглища. Аз си ги правя, понеже родителите ми на село ползват печка на дърва и не ползват въглища. И аз ги моля да залеят, когато е на жарава дървата, да не са напълно изгорели до пепел. И след това ги ползвам за дренажи. Сега щях да забравя, и натрошена керамида или тухла. Сега тухлата
по-обемна е, по-трудно се троши, но керамидите са малко по-подходящи. Те също са така. Или ако тези, да кажем, тук се купуват, това въглищата и тук, което липсва в момента като мостра на трошената керамида, са което нещо хората, които имат които не живеят в апартаменти, да ползват такова отопление на дърва, но пък може да имат познати, може да се намери, които са много добри. Защо? Защото тези дървени въглища, както ги наричам, сега не знам дали точно така трябва да се наричат, но аз така съм им дала името. Те имат антимикробно действие, антигъбично действие, или те спомагат за коренчетата да не развиват патогенни гъбички. Това е важно, защото когато растението има нужда от малко помощ, за да може да се справи, да не бъде нападнато от някакви гъбични заболявания. Така че това има и антигъбично действие. Освен като дренаж, че попива, е изключително леко като структура, между другото. Ето сега другия вариант, това е агроперлит в едра фракция. Има перлити, които са в много финна фракция. Те се ползват в почвата, при торфените почви за задържане на влагата. Това е по-едра фракция. Има и по-големички, и по-малки, но приблизително са с такъв размер в момент. Приблизително са с такъв размер. Има пореста структура, също обира излишната влага и в последствие я отдава. И това, което е керамзитените топчета, то също има свойството да приема излишна влага, но в по-малка степен, но не се руши, за разлика от предните. Какво му е предимството? Сега ще кажете, като другите имат по-добри качества в определени насоки, то пък не се толкова руши. И за тухлите, предполагам всеки знае, те също имат голяма хигроскопичност да поемат влагата. И така, това за дренажния слой. Дренажния слой зависи от големината на секцията. Колкото по-голяма е секцията, толкова по-голям може да бъде дренажния слой. При млади растения, малки клонки, може да бъде около сантиметър и половина. При по-големите може да е до 3, до 4 вече на големите секции. Така, нали? Това е нещо, което се смисъл подразбира. Какво искам да кажа като помощ, което може да направите друго за въздушните отводи. Така. Сега. Ето това е янтарна киселина. Ето какво представлява янтарната киселина на прах. Има я и на таблетки. Така. Ето я. Ето. Това представлява янтарната киселина. Янтарната киселина е, да кажем така, как действа, аз ги наричам нежно действа. Или не е агресивен продукт. Той спомага за имунитета на растенията, или сега може малко странно да звучи на някой имунитет при растенията, но какво имам предвид под имунитет на растенията? При равни условия едно растение, което има добър имунитет, при голяма суша, при голям студ, и да кажем това, което има добър имунитет, което е подхранвано с янтарна киселина. Аз ще ви кажа и други няколко неща също в последствие. И такова, което не е. Това, което е с добър имунитет, което е подхранвано с янтарна киселина, може да няма такива големи поражения, докато растението, което е със слаб имунитет, което не е работено в тази насока, може да загине. Ето това е разликата, дали растението има добър имунитет или не. Растенията, които са отглеждани навън, винаги имат добър имунитет. Защо имат такъв имунитет? Защото
Когато се отглеждат вътре в стая и навън, има голяма разлика. Каква е, пък ще кажете, толкова голямата разлика? Разликата е такава, че навън те имат моменти лятото, когато са на изключително високи температури, но вечерта, сега като изключим най-горещите месеци, месец и половина, два, там когато са доста горещи температурите, дори и вечер, след това започва през деня е висока температурата, вечерта тя пада и тази рязка температура, тя е естествена за всички дървета, нали, които се живеят навън. Тя изгражда един имунитет у растението. То е устойчиво по този начин. Това растението, което е в домашна среда, то расте обикновено при една и съща температура и то е изнежено. Дори ако изкарате растение, което е отглеждано в дома ви вътре, където живеете, и го изкарате да бъде навън, в двор или там на голяма тераса, ще забележите, че то има така, изведнъж започва да страда, листенцата му, дори когато е влажна, почвата да изсъхват. Това е защото то не е калено. То не е калено на слънце, то не е калено на лекото захлаждане вечер. То е свикнало на една и съща температура. Така, в връзка с температурите се сетих да ви кажа, че отделените въздушни отводи е хубаво да бъдат поставени на сянка, да няма пряко слънчево огряване и вече малко по-късен етап в края на лятото, когато слънцето е по-леко, може да бъде на шарена сянка. Шарена сянка, частично огряване. То до тогава, от днешния ден до тогава, то вече ще е изградило част от нови допълнителни коренчета. И така, какво още исках да кажа да може да помогнете? Освен янтарната киселина, какво може? Ето един друг препарат. Какво представлява? Ето го. Фитоспорин се казва. Така, знам, че виждате тук едни зелки и репички или домати репички, но това са аграрни и те се ползват и не само за цитрусите. Това е изключително добро, защото препарат, то всъщност не е точно препарат, но така ще го кажем условно. Това се водят биостимулатори. Янтарната киселина, фитоспорина, това са биостимулатори. Те не са с, да кажем, статут на химични препарати. Това са вид гъбички вътре, които да ги наречем добри гъбички. Те имат свойството да се хранят с патогенните гъбички, които унищожават коренчетата, пригниени. Другия препарат, който вече нещата, ако са тръгнали и при големи растения, говоря, това е токсин. Той излезе от пазара за известно време. Другия препарат, който е такъв идентичен, е Switch. Това вече си е препарат, за ако има проблем с казано в случая, ако има проблем с някакво загниване, дори не е за въздушните отводи, а изцяло за растенията ви. Ако имате някакво съмнение, може да направите, ще прочетете дозировката на самия препарат. Така, при отделянето, когато са все още малки лимончетата, аз правя и едно профилактично и така за бъдещия собственик също съм го направила. Съм го напръскала с Муспилан. Ето така съм направила, защото тази опаковка е за 4 литра и аз съм си я разделила на дозички, защото сега само за няколко растения, ето в 1 литър пулверизатор и така пръскам цялото растение. Сега аз ще ги махна ето тези, където са били старите плодове, защото тук вътре могат да се настанат и да не ги види стопани на дълго време. Това за големите дървета с много такива, нали, не е нужно сега да ходите. Колкото по-голямо е дървото, между другото е по-силно,
да се справи с всякакви нападения от болести. Но аз сега по-късно ще ги махна преди да го опаковам растението. И така, какво още също исках да кажа. Сега, янтарната киселина може още след първата седмица, втората, според оказаната дозировка, мисля, че беше 1 грам на 1 литър, може да се подхранва отделеният току-що въздушен отвод. Какво е правилото? Значи не на всяко поливане се добавя това нещо, този разтвор от янтарна киселина. Да кажем как. Примерно, поливате си го нормално с обикновена вода, когато е за поливане, разбира се. Следващия път, когато е за поливане, пак го поливате с нормална вода. И третия път, когато е за поливане, го поливате с този разтвор, разтворен във вода. Още нещо исках да кажа за внасянето. За янтарната не е толкова важно, но за разтвори, които се внасят в почвата, хубаво е да не е точно до степен на просъхване на почвата, готова за поливка да се внасят. Когато се внасят такъв вид елементи, почвата трябва да е леко влажна или ако, примерно, погледнете почвата и кажете, следващия ден вече ще го полея, значи в този момент може да се внесе янтарната киселина. Леко да е влажна почвата, да не е напълно просъхнала, както за поливане. Защо се прави това? Прави се това, за да се пощадат коренчетата, защото при въздушните отводи те са много финни, много финни. Аз сега нямам тук току-що отделен въздушен отвод, но мога да покажа тук на олеандъра. Ето вижте, така по същия начин, ето колко финнички са, така малко по-дебелички са, така по същия начин белички са при отделянето на отвода, новообразуваните корени и на лимоните. Само че са не толкова тънички, както при олеандъра. И сега вижте колко е финничко това нещо. Нали? То в последствие, когато растението стане възрастно, те ще започнат тук вече да се вдървяват или да има нещо подобно като коричка тук. И няма да бъде проблем толкова, но когато са толкова младички, те са много финни и могат да изгорят при една голяма дозировка, дори да е биостимулатор, а пък особено пък както доста по-силни препарати и внасят определени хора. Какво още исках да кажа? Ето тук пак ще се послужа с олеандър за пример. Значи отделили сте, да кажем, въздушния отвод и сега поне ето до тук поне 3 см трябва почвата да покрие тези коренчета. Те са много изключително нежни и не трябва, да кажем, това до тук да го поставите в саксийката и нали, да си кажете, нека да има място да расте. Не е така. Трябва да бъде поне около 3 см до тук почвичката, за да може почвата да защити от топлина, от изсушаване тези млади коренчета. Така, какво още исках да кажа? Другото, което може да внасяте вече след 2-3 седмици, е пак биостимулатор. Ето аз какво имам. Това са водорасли. Тор от водорасли. Това са естествени неща. И както и при човека, растенията също разпознават естествените неща, с които им се помага и се работи с тях. Резултатът е много по-голям. При по-големи растения... Момент, още нещо исках да кажа. Пак от моите хитрини. Ето това е детокс активен въглен. Има го в 2 варианта. Таблетките нямат чупене, само става с разтваряне във вода. Това са капсулки, те нямат
Не са така както с таблетките, но исках да кажа, таблетките са може би някакви стотинки, дали има и левче по-евтини, но това всеки да се прецени. Капсулките, знаете, те се разтварят и може този разтвор да се поръси или да се разтвори във водичка и така да се полива растението, както нормално се полива с вода. Тук няма нужда, може да го поливате дълго време по този начин. В смисъл, няма нужда да редувате, да кажем, една-две поливки и тогава биостимулатора. Това помага да не тръгне загниване по коренцевата. Все пак при въздушните отводи има разрез, който е при отделянето от майчиното растение и това е потенциално врата за нападение на гъбички. При много преполиване, да кажем, или при нещо досег до някакъв заразена почва или всякакви варианти, те си намират патогените да открият. Така, сега това беше, което препоръчах, активния въглен. Какво сега исках да кажа след първата година? Аз съм споменала и друг път за едни пръчици за дълго разграждане. И ето сега, това е което аз ползвам. Но го използвам не така безотговорно, на всяко растение максимум да държа. Сега, или ако съм сложила примерно на това растение, аз няма да го подсилвам и ще го оставя то само да разреди плодовете, които може да издържи. Ако аз постоянно го подсилвам с подсилващи препарати, по-силни, то ще задържи сега не както мисля аз 7 или 8 плода, то ще задържи 10 и 15, но аз ще го изтощя. То е все още с малка коренова система сравнително и тепърва още ще трупа корени, за да тръгне по-буен растеж. Или когато той изпълни саксията, след около може би 2 години ще я изпълни, то 1 година, поне 3 години може да бъде в този съд. И после в съвсем малко по-голям. Нали? Аз съм виждала такива растения, слагат ги в бурени, гаранция, че то ще загине, ако го сложиш след 2 години в едно голямо бури, как тая почва, тя когато се полее, тя не може да изпари водата. Това ще тръгне гниене при корените. Нали? Сега някои хора това не го доизмислят, че е потенциален проблем в големия съд. Аз съм правила и други видео, в които споменавам това, което моите наблюдения в група и в хора, които помагам за растенията, като един много голям и съществен проблем големите съдове. Така. И да кажем, стабилизирал се отвода вече, минали са месеци. Ако решите да го стимулирате по този начин, или пък растения, които упорито отказват да дадат плод, има и такива случаи, то си има причина, но да кажем, стопаните категорично са решили, че примерно го чакат 1 година, то не е вързало, поне на следващата искат да видят плод. Ето в този случай, така, това е също за цъфтение, но не е толкова с такава насоченост, като пак е за цъфтеж, но пръчиците с бавно разграждане, които бих препоръчала и са действат безотказно, са ето така изглеждат. Ето това е. Те са около, може би, 5-6 модела на тази фирма специално. Но конкретно този, ето тук с едни циклами и какво е това лилово растение, не го знае. Ето това е, което действа безотказно, за да даде цветове растението. Това важи не само за цитрусите, аз го ползвам и за орхидеи, и за другите си растения. Другото, което може да подхранвате пак с пулверизатор, вече при стабилизирани растения, е Громекс желязото. Сега с една ръка. Ето. Ще се опитам. Така, това е изключително добре. Ето какво представлява ето този прах. Хелатна форма на желязото. Много добре разградима, много добре усвоима при растенията. Не прекалявайте. Защо казвам да не прекалявате и давам такъв тип
неща не толкова силни, които са биологични. Между другото, като казах биологични, второт земен или калифорнийски черви също може да ползвате за подсилване като тор. Много е силна също тази тор. Бъдете по-така, не прекалявайте също. Тя е биологична. Имам клиентка, която го закупи преди години растение лимон от мен. Тя каза, растението расте като по одеяло, не мога, вече разреждам плодовете, защото са толкова много, покрито е цялото растение с лимони и стават по-дребни. Така че действа със сигурност. Нейният обем на растението, тя каза, че е много голямо станало като големина. Сега нямам представа как го е подрязала. Може да видите това растение, което аз съм подготвила. Всъщност всички вътрешни клонки аз съм ги махнала и бъдещия стопанин може да развива вече като посока. С времето то ще изпълни цялата коронка за няколко години. Ще започнат по-масово да растат навсякъде клонки и да отрупа коронката. Аз съм споменавала много пъти, че се занимавам и с бонсай, но не само заради това. Дори обикновените дървета харесвам да са с компактна форма, да не са хилави и дълги, а да са малко по-къси, да са обемни, като изпълване на короната, да има така голяма маса и да изглеждат. Това за мен е моята представа, така изглеждат красивите растения. Отделно, когато са много големи, когато тръгнахме с този цитрус да го намаляме, аз всъщност тръгнах, защото от много години грижите по цитрусите са оставени под мое ръководство. Растението беше толкова огромно, то не можеше да се побере през вратата. Това беше големи усилия, за да се вкара през вратата в стаята, където зимуват растенията, цитрусите ни, където зимуват. И беше изключително трудно, начупваха се клонки, много трудна работа. И аз от тогава реших, че трябва да са по-компактни, да може да влезе през вратата, да не расте неконтролируемо. Баща ми също ги е подрязал, той се занимавал с овощарство в младените си. Калеми, той се е занимавал, аз калеми не съм правила, не съм. Но вече е много възрастен, но може да го помоля да ме обясни някои тънкости. И така, не знам, мисля, че почти всичко обхванах като начални грижи за съвсем сега отделени растения, въздушни отводи и малко по-късния етап за въздушните отводи, както и за млади растения. И се надявам да съм ви била в помощ за всички. Така, благодаря за вниманието и до скоро!